Ние имаме избор да се изправим пред трудностите в живота по два начина. Да ги посрещнем смело или да бъдем изпълнени със страх. Но Бог не иска неговите деца да живеят в страх. Той казва, аз не съм ви дал дух на страх, а на сила, любов и себевладение. Бог иска ние да бъдем победители, да бъдем дързостни и смели, без значение пред какво се изправяме в нашия живот. И Той ни е обещал, че ще направи така, че ние да можем да се изправим пред всяко предизвикателство в живота ни и да устоим, докато битката приключи. Доктор Чарлз Стенли започва своята поредица «Смелост да живеем християнски живот». Темата днес – смелост за изпълнение на трудните задачи. От какво най-много се страхуваме в своя живот? От проблеми със здравето, финансови загуби? Или пък от загубата на любим човек? Смъртта ли е най-големия ви страх? Или може би провал в определена област от живота ви? Всеки от нас има неща, с които трябва да се справи. И ние всеки ден трябва да говорим с Бог за тях и да ги изповядваме пред Него. Кое е това, което ви плаши? Има ли нещо, което предизвиква ужас във вас? Ако имате смелост, вие можете да се справите с всичко, от което се страхувате. И точно за това бих искал да говоря в днешното си послание. В момента живеем в много трудно за нашата нация време. Много хора се страхуват от толкова много различни неща и доста често наистина има причина за това. Но Бог иска ние да бъдем смели и да живеем без страх. И така, бих искал да прочетем от книгата на Исус Навин, първа глава. И винаги, когато се връщам назад през годините във всички ситуации, обстоятелства и предизвикателства, през които съм преминал в своя живот, винаги се спомням за този пасаж от Божието Слово. И откакто за пръв път майка ми ми каза да го прочета, преди да проповядвам първата си проповед, аз винаги съм се връщал към него относно всякакви ситуации в моя живот. И независимо в какви обстоятелства съм попадал, винаги съм намирал смелост, сила, издръжливост и насърчение от тази глава и бих искал да споделя това с вас. Чуйте какво Бог казва на Исус Навин в тази първа глава от 1 до 9 стих. След смъртта на Господния слуга Мойсей, Господ говори на Исус Навиевия син, Мойсеевия служител. Слугата ми Мойсей умря. Сега стани и мини през Йордан, ти и целият този народ в земята, която аз давам на тях, на израиляните. На всяко място, на което стъпят краката ви, ви го давам, както казах на Мойсей, от пустинята и Ливан, до голямата река, реката Ефрат, цялата земя на хетите и до голямото море към залез слънце ще бъдат пределите ви. Това беше Божието обещание. Никой няма да може да устои пред тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Мойсей, така ще бъда и с тебе. Няма да се отделя от тебе, нито ще те оставя. Бъди силен и смел, защото ти ще разделиш в наследство на този народ земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. Не се отклонявай от него ни надясно, нито наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, а да размишляваш върху нея, денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, което е написано в нея, защото тогава ще сполучиш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. И след това Бог каза, заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твой Бог е с тебе, където и да иде. Първоначалната ви реакция вероятно би била, аз не съм в такава ситуация.
Има области в моя живот, в които се чувствам слаб и понякога се страхувам, но не съм в тази ситуация, така че какво общо има това с мен? Чуйте ме внимателно. Принципите, които са изложени в този пасаж, ще ви помогнат да преминете през всяко предизвикателство и трудност, без значение какви са те. Ако бях на 25 години, вероятно щяхте да имате много причини да не се съмнявате в думите ми, но аз мога да ви дам достатъчно доказателства, с които да ви покажа, че това е истина, която можете да приложите всеки път, без значение пред какво се изправите в своя живот. Много хора се страхуват от загуба или провал, страхуват се от толкова много и различни неща. Така че за мен този пасаж е послание, което Бог ни дава за 21 век, тъй като тази истина е приложима за всеки един от нас, без значение през какво преминаваме. И така, когато говорим за този пасаж в Библията, нека ви дам няколко дефиниции, които биха могли да ви бъдат полезни. На първо място, нека да дадем определение на това какво е страх. Страхът е онова неприятно чувство, което всеки от нас е изпитвал. Това е чувство, водещо до ужас и паника, вътрешна аларма, която се задейства в нас по някакъв начин, когато се изправяме пред надвиснала опасност, когато се чувстваме заплашени или безпомощни да я избегнем или променим. Всички сме изпитвали страх в определени периоди от нашия живот. Също така бих искал да дефинираме и друга дума и би било добре да го направим сега. Кое е противоположното на страх? Смелост. Това е качество на ума или духа, което ни позволява да се изправим пред опасност, опозиция или предизвикателствата на живота без страх, със спокойствие, непоколебимост и увереност. И така, ние имаме избор да се изправим пред трудностите в живота по два начина. Да ги посрещнем смело или да бъдем изпълнени със страх. Но Бог не иска неговите деца да живеят в страх. Той казва, аз не съм ви дал дух на страх, а на сила, любов и себевладение. Бог иска ние да бъдем победители, да бъдем дързостни и смели, без значение пред какво се изправяме в нашия живот. И Той ни обещал, че ще направи така, че ние да можем да се изправим пред всичко, пред всяко предизвикателство в живота ни и да устоим, докато битката приключи. И така, с всичко казано до тук, нека да видим какво предстоеше на Исус Навин. Той беше изправен пред невероятното предизвикателство да заведе този народ от 2 милиона мърморещи, бунтовни, невярващи, капризни и вечно недоволни хора в тази нова земя, която Бог им беше обещал. Това беше ли голямо предизвикателство? О да, със сигурност. Изглеждаше невъзможно за преодоляване, тъй като израиляните вървяха към земя, която беше отвъд реката Йордан, където имаше 7 града с врагове, които бяха много добре въоръжени и някои от градовете бяха заобиколени от крепостни стени, а също имаше и много изполини, освен това разполагаха и с колесници. И така Исус Навиев беше изправен пред истинско предизвикателство да заведе израиляните в обещаната земя. На негово място ние съвсем естествено бихме се оплашили от това, тъй като той знаеше как действаха израиляните. Днес са с тебе, утре искат да ти убият с камъни. И за да може да носи тази огромна отговорност, Исус Навиев имаше нужда Бог да му каже нещо. И Бог го направи, и то толкова добре в тази първа глава на книгата Исус Навин, която прочетохме. Точно тук ние намираме основата на нашата смелост. Смелостта не е нещо, което просто си измисляме. Като християни, ние имаме основа за нашата смелост. И тази основа е нашето взаимоотношение с Бога чрез Неговия Син Господ Исус Христос. И когато се изправяме пред трудни задачи, ние имаме нужда от смелост, решителност и непоколебимост. И вероятно някои от вас в момента са изправени пред много трудни задачи и ситуации в своя живот, които нямат нищо общо с изполини, колесници, преминаване на море и така нататък. Това, което бих искал да разберете е, че тези принципи в Божието Слово са приложими и се отнасят и за нас, без значение дали живеем в 21 век или във 2 век. Времето не променя това. И бих искал да обърнете внимание на това, което Бог казва на Исус Навин, защото то се отнася и за нас. Ние имаме правото да изискаме същите тези обещания.
Не при същите обстоятелства, разбира се, но предизвикателства има и Бог е дал обещание, което имаме правото да изискаме от Него. И когато си мисля за това, бих искал да започнем от стих 4 в първа глава на книгата Исус Навин. От пустинята и Ливан до голямата река, реката Ефрат и цялата земя на хетите и до голямото море към залез слънце ще бъдат пределите ви. И съвсем естествено, Исус Навин вероятно си е мислял, няма начин да заведа тези хора да направят това. Но чуйте какво Бог му каза, защото истината е, че това е било приложимо и се отнася както за Исус Навин, така и за нас. В 5 стих Бог му казва, никой няма да може да устои против тебе през всичките дни на живота ти. Това наистина е било така. Както бях с Моисей, така ще бъда и с тебе. Няма да се отделя от тебе, нито ще те оставя. Исус Навин имаше огромна нужда да чуе точно това. Ще бъда и с тебе. Няма да се отделя от тебе, нито ще те оставя. Но бих искал да обърнете внимание на следното. Същото обещание, което Бог даде на Исус Навин, Той го дава и на всеки един от нас. Какво казва Бог? Няма да се отделя от тебе, нито ще те оставя. Бих искал да запомните това, което Бог казва на Исус Навин в 6 стих. Бъди силен, а не изпълнен със страх. Бъди силен и смел, защото ти ще разделиш в наследство на този народ земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Бъди силен и смел. Ако гледаш на обстоятелството около себе си, може да се оплашиш. Бъди силен и смел. Чуйте, в трудно време и в опасности ние не гледаме на нещата около себе си. А на къде трябва да бъде отправен погледът ни? Нагоре. Трябва да гледаме нагоре. Амин. Трябва да гледаме нагоре към Бога. Амин. Не трябва да гледаме на обстоятелствата около себе си. Бог каза, бъди силен и смел. Сега обърнете внимание на това, което Бог казва на Исус Навин в 7 стих. Само бъди силен и твърде храбър. Бог му показва кое е важното, защото знае колко голямо е предизвикателството. Той казва, само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. Бог не му каза, бъди силен и смел, и ето какъв е моят план за победа. Бог не каза на Исус Навин, ето какъв е моят план, но той му каза да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. Не се отклонявай от него нито надясно, нито наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Някой може да каже, аз нямам такъв успех. А провалили ли сте се? Не, не сте. Вие искате да имате успех като родители, да успеете в училище, да имате успех в работата си, да имате финансови успехи. Искате да успявате във всяка област от вашия живот. Бог казва, само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон. Този, който Бог даде на Моисей в книгата, е Второзаконие, Божият закон. За да може Исус Навин да постигне това, ето какво трябваше да направи. Слушайте внимателно. Бог му каза, че ключът за това е да държи своя фокус върху истината, която е Словото на Бога. И забележете, как Бог му казва това в 7 и 8 стих. Само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти. Нека ви задам един много лесен въпрос. Колко дни отминават всяка седмица, в които вие не сте отваряли Божието Слово? Дните минават, вие сте заети, имате да вършите различни неща. Може да кажете, но ти си проповедник, ти трябва да четеш Божието Слово. Не, не съм задължен. Но дори и когато не проповядвам, аз отварям Словото на Бога. Чуйте какво казва тази книга на закона. А за нас това е Библията. Да не се отдалечава от устата ти, а да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея. Защото тогава ще сполучиш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Ако правите това, Бог казва, че тогава ще имате добър успех. Някой може да попита, а какво означава да размишляваш върху Библията? Нека ви кажа следното. Това е ключът да изпълните и преодолеете всичко, което Бог поставя на пътя ви. Ще кажете, ами това е много просто. А мислите ли, че Бог иска да усложни всичко и да го направи трудно? Не, разбира се. Но обърнете внимание на това, което Той казва на Исус Навин, че иска Той да размишлява върху Неговото Слово ден и нощ. Това, което Бог казва тук,
е същината. Ако правим само по един бърз прочит, няма да има резултат. Той иска от нас да разсъждаваме върху Неговото Слово ден и нощ. Във вашата молитва сутрин четете Божието Слово, а също и вечер преди да заспите. Бог казва да размишляваш върху нея. Ключът тук е да размишляваме върху Божието Слово денем и нощем. Бих искал да ви дам 5 основни и съществени елемента за това как да размишляваме върху Божието Слово. На първо място това включва да четем Библията, Божието Слово. На второ място да вярваме в това, което четем в Божието Слово. Трето, да го приемаме в себе си, което означава да мислим върху него. Приемането означава, че ние разсъждаваме върху прочетеното и го прилагаме в живота си. И то става част от начина ни на мислене и начина по който живеем. Така че ние приемаме Божието Слово и го разбираме. Четвърто място, ние прилагаме Словото на Бога в своя живот. И на пето място, ние се покоряваме на Божието Слово. Бог каза на Исус Навин, че той трябва да бъде внимателен и да размишлява върху Божието Слово ден и нощ. Ето какво означава това в своята същност. Искате ли да имате успех? Размишлявайте върху Словото на Бога ден и нощ. Това не означава, че трябва да прикарвате по 4 часа сутрин, 4 вечер, затворени някъде, опитвайки се да откриете нещо. Бог няма това предвид. Размишляването включва това, за което говорихме току-що. Да четем Божието Слово и да мислим върху него, да го приемаме. С други думи, за 15 минути Бог може да извърши нещо велико във вашия живот. Чрез това да размишлявате върху Неговото Слово. Няма никой тук, който да е толкова зает, че да не може да отдели за Бог 10-15 минути, като чете Божието Слово всеки ден. Има ли някой тук, който да е толкова зает, че да не може да направи това? Разбира се, че няма. Някой може да каже, това се е отнасяло за Исус Навин. Защо Бог го е записал в Библията? Чуйте ме внимателно, това послание не се е отнасяло само за Исус Навин. Това е принцип, който е приложим за всеки един от нас. Това не означава, че вие ще вършите същото нещо и че ще постигнете толкова, колкото успя Исус Навин. Никой от нас не би могъл да направи това. Но чуйте, това е вашия свят. Той може да бъде толкова голям, може да бъде и по-малък, но принципът е един и същ. Ние трябва да размишляваме върху Словото на Бога, за да имаме успех. Когато го правите, все едно казвате, Господи, признавам, че не съм толкова умен, за да живея живота си без теб. Имам нужда от твоята помощ. Нямам достатъчно сила и мъдрост за това и признавам, че имам нужда от теб и те почитам и признавам теб като мой Бог. Ти имаш правото да ми казваш какво да правя и как да го правя. И Господи, аз предавам себе си да ти се покорявам. И така, ключът към успеха е да размишляваме върху Божието Слово. Това е ключът към всичко. Бог каза на Исус Навин, тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти. С други думи, не може да я пренебрегваме, а да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще сполучиш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. И нека отново да прочетем 9 стих. Бог казва, заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ, Йова, Яхве, Елохим, Господ твой Бог е с тебе, където и да идеш. Нека ви задам следния въпрос. Има ли нещо, което би могло да бъде по-силно от това обещание? Помислете за това какви ясни инструкции Бог даде на Исус Навин. Той му каза, ето моят закон. Искам да размишляваш върху него ден и нощ. Бог не каза на Исус Навин, искам да запомниш това и това на Исус. Не, Бог му каза, искам да четеш моя закон и да размишляваш върху него ден и нощ. Искам той да влезе дълбоко в теб и да го приемеш, за да мислиш по начина, по който аз мисля. И какво се случи? Знаете ли защо Бог беше толкова специфичен относно това? Ще ви кажа няколко причини. На първо място, той знаеше пред какво ще се изправи Исус Навин и колко голямо ще бъде предизвикателството пред него.
Бог знаеше как съмнението би могло да навлезе в неговия ум. И след като Бог даде тази заповед на Исус Навин, той му каза: «Искам да превземеш Ерихон». Той е заобиколен от крепостни стени и мъжете му са много добре въоръжени. А всичко, с което вие разполагате, са вили и ножове. И това беше така. И Бог му каза: «Ето какво искам да направиш. Събери войската и обикаляйте около стената на града цял ден». Вероятно Исус Навин е попитал: «И след това какво да направим?» Не правете нищо. Просто се върнете обратно в шатрите си. Правете това 6 дни и на седмия ден обиколете градската стена 7 пъти и тогава нека свещениците да надуят военните рогове и всички израиляни да извикат силно. И какво се е случило? Те направили това и стените на Ерихон паднали и израиляните завладели града. Това бил голям успех. Помислете за това колко много благословение ние пропускаме, защото си мислим, че трябва да разбираме всичко. Исус Навин никога не използваше тази стратегия. Никога. Представете си, че той беше казал: «Няма никакъв начин да превземем Ерихон, без да се покатерим по стените и да убием военните мъже». Бог му беше казал: «Да постъпваш внимателно според всичко». Кое всичко? Което съм ти казал. И това, което искам да направиш, звучи много странно. Искам всички военни мъже да обикалят около стените на града. Коя битка някога в историята е завършвала с успех само с това войниците да обикалят около вражеския град? Чуйте, ние трябва да бъдем достатъчно мъдри. Ето защо често се изисква истинска смелост да бъдем покорни на Бога, защото понякога това, което Той ни казва, сякаш няма смисъл. И така Бог търси хора, които са достатъчно смели и решителни и са готови да му се доверят. И точно за това Той казва да размишляваме върху Неговото Слово ден и нощ. Това е най-важното. Говорихме за това да го приемаме дълбоко в себе си и така ние получаваме сила и смелост и сме готови да се доверим на Бога и да не изпитваме страх, а да бъдем твърди, решителни, без значение какво Бог изисква от нас да направим. В дните, които живеем, мисля, че това е изключително важно. Сега ще ви кажа нещо, което бих искал да се запишете. Бог никога няма да ви даде толкова запълнен график, че да нямате време за Него. Запишете се това. Бог никога няма да ни даде толкова запълнен график, че да нямаме време за Него. Затова ние нямаме никакво извинение, че не размишляваме върху Божието Слово. Отново ще повторя, за да стане ясно. Това не означава да седите и да учите на Исус стихове сутрин и вечер. Не, просто четете пасаж от Божието Слово и ако не сте свикнали да правите това, ще ви кажа откъде би било добре да започнете. Започнете с книгата Псалми. Прочетете първи псалом и след това на другия ден прочетете следващия псалом. И ако правите това всеки ден, ще ви отнеме няколко месеца, докато прочетете цялата книга Псалми. Ако искате, може да започнете с книгата Притчи. Може да четете по една притча всеки ден и ще ви отнеме точно един месец. Но вие няма да можете да правите това, тъй като притчите са пълни с толкова много мъдрост от Бога, че вие няма да искате да четете цяла глава без да размишлявате. Ако слушате това послание, моля ви, приемете го сериозно и Бог ще промени вашия живот. Той е готов да ви даде най-доброто. Въпросът е, вие готови ли сте да му се доверите за това? Бих искал да ви предизвикам. Слушайте ли ме внимателно? Четете по два пъти на ден от първи до девети стих от книгата Исус Навин, първа глава, всеки ден в продължение на една седмица. Колко от вас нямат време да направят това? Някой може да каже: «Няма нужда да ги чета и вечер». Няма нужда да ги чета всеки ден. Напротив, всеки ден и всяка вечер. И нещо ще се случи с вас, гарантирам ви. Ще искате да дадете свидетелство следващата неделя сутрин. Заповядвам ти, бъди силен и смел. Да се изправите пред всичко. И това ще бъде достатъчно за всяко нещо поради Бог в живота ви.
ако не сте спасени, вижте какво пропускате. И аз се моля да бъдете достатъчно честни и да изповядате, че сте грешни и да признаете своята гордост, че си мислите, че бихме могли да живеем живота си и да бъдем успешни и да вършим това, което Бог иска от нас, без да го молим за това. Божието най-добро е безплатно предложение за спасение. Цената за това е платена от Исус Христос, когато Той проля кръвта си на кръста. И аз вярвам, че ще бъдете достатъчно мъдри и ще помолите Бог да прости греховете ви и ще му предадете живота си и ще му кажете, че искате Неговото най-добро за вас. Амин. Татко, толкова сме ти благодарни, че ти можеш да ни кажеш толкова много в толкова малко думи. Благодарим ти за невероятните предизвикателства и възможности, които ни предоставяш. И сега се моля, Господи, да вложиш в сърцето на всеки, който е тук тази сутрин и всеки, който ни гледа и слуша това послание, да чете по два пъти на ден първите 9 стиха от първа глава на книгата Исус Навин в продължение на една седмица. Господи, ако си легнат вечер без да са ги прочели, събуди ги. Ако започнат деня си сутрин без да направят това, напомни им. Ти си казал в Словото си да бъдем внимателни, да постъпваме според всичко, което е написано в Него. И сега ние искаме да ти благодарим за Моисей и за Исус Навин. Благодарим ти, Господи, че си ни дал този невероятен пасаж от Твоето Слово, който можем да прилагаме в живота си, да се изправяме пред всяко предизвикателство и трудност и да живеем според написаното в Него всеки ден и всяка нощ. В името на Исус Христос. Амин. Ако сте били благословени от днешното послание, моля посетете нашия сайт. Обичам денят ми да започва успешно, създавайки тези кратки моменти, които му придават стойност. И времето с Бог е най-ценният и удовлетворяващ пример за това. Всеки ден Божието присъствие е невероятно насърчение. Посвещението ми към Бога ми помага да общувам с Него и Той ми дава сила всеки ден. There is no better way to live than to live every day in His presence. Книгата на Чарлз Стенли «Библейски принципи на живота» отразява истините на Божието Слово и почти 50 години служение и поучение върху Библията от доктор Стенли. Книгата включва въведение на книги, обяснение на ключови библейски пасажи, исторически карти, отговори на житейски въпроси, 30 житейски принципа на доктор Стенли и още много други теми. Направете по-ефикасно вашето тихо време с Бога с помощта на книгата «Библейски принципи за живота». Личност с големи количества в електронната книжарница на нашия сайт InTouch Organization. Цените ли достатъчно Божият избор, за да чакате? Водеща души по света в развиващите се отношения с Исус Христос и засилване на местната църква, програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли е продукт на InTouch Ministry. Тази програма е възможна благодарение на Божията благодат и вашите верни молитви и подкрепа.